Здравейте! Налага се да покрия лицето си, защото след това видео големите вериги, които продават техника, ще ме погнат. А именно защото ще ви покажа как да намалите оборота им, като просто поддържате пералните си правилно и удължите живота им. След това добавяте малко препарат за почистване и поддръжка на пералня, който може да намерите в почти всеки магазин, DM и други. Малко ябълков оцет за вкус и за премахване на миризми и котлен камък. Да обърнете специално внимание на гуменото уплътнение, защото то задържа влага, миризми. След време почва да образува мухъл. Включвате пералнята на програмата за почистване. Както виждате, тук пише на някакъв език, който не разбирам, така че ще продължа от приложението на телефона си. Програмата приключи, така че е време да си довършим работата. Тук по стъклото се натрупват мъхчета от прането, варовик, точно по ръба, където се опира уплътнението от вратата. Може да видите, че става една много тънка чертичка. Ако не я забърсвате и чистите редовно, след време става по-дебела с натрупване и може да причини течове. Дърпате уплътнението. Забърсваме хубаво да се подсуши.